такъв голям артист, най-големия бас на всички времена за мен е Николай Георов, казваше: моето момче, ние сме като един ромски катун. Приготвяш дрехите и тръгваш. И в интерес на истината, в моето ежедневие всичко е готово при едно позвъняване, освен когато ангажиментите, разбира се, са предвидени. При всяко позвъняване на нашите менеджери да стегнем бързо куфара и да победим. Скоро сте чествали своята 30 годишна на сцена. 30 години са. Наистина огромно постижение. Толкова години на такова равнище, има нещо, което се промени някак. Стана по-трудно, по-лесно, по-познато, по-непознато. Не е за вярване колко бързо минаха годините. Разбира се, в началото изобщо не съм имал идея за това колко всъщност сериозен е пътя и труден, който поемам. При дебюта ми в операта в Монте-Карло, когато изобщо не бях даже за тая роля, обаче не ми пукаше, излизах, имах ужасно голям аплауз, невероятно, защото убеждавах, пък публиката усеща всичко, дали те е страх, дали се вълнуваш, дали ти е тъжно, дали ти е болно. Възрастен мой колега ми каза: моето момче, ако старостта можеше, а пък младостта знаеш. Имате ли други творчески планове, които са свързани с Варна, с нашата публика? Смятам, че на 13 септември в Летния театър, където към нас се присъедини едно блестящо бижу, Орлин Павлов, ще обновим програмата и това е следващия ми ангажимент във Варна. Надявам се Варненския оперен театър да се сети, че някой е попял 30 години и да го покани да изпее в естествена, акустична сцена. Така е, да. Да. Като гледам, май сте побили от време на време в Италия. Случайно сте минавали оттам, че така лесно ни пренесохте и ни потопихте в тази атмосфера. Мечтаната Италия. Италия е меката на пеенето и е доста сложно и трудно да пееш в Италия. Вярвайте ми, ако българин пее на италианска сцена, той е със сигурност 2 пъти по-добър от италианците. И нещо друго. Представете ли си колко малка страна сме ние, колко ни е малка държавата България и колко огромни, колосални таланти оперни певци е дала на света. И това е един голям завет. Гена Димитрова, с която толкова много срещи имах и толкова много съм работил с нея, казваше: отиваш в театъра, вижда, че си българин, щом е българин, добър е. Значи това не е никаква тежест за вас, че сте част от тези имена, че сте реден. Не. Аз в такива големи колоси не мога да се наредя. Извинете, аз съм застанал с дръпка. Просто се опитвам всеки път, всяко излизане на сцената, да дам моите 100% и често се самобичувам, когато не мога. Но по ред обстоятелства, които са извън или пък в главата ти понякога, ти е трудно да дадеш всичко това, на което си способен, защото нотичките в годините остават същите и акробатиката е същата, пък за съжаление ние остаряваме и затова се възхищавам на такива артисти като Борис Христов, Гена Димитрова, Райна Кабаиванска, Ана Томова Синтова, Гюзеле, всички големи имена, които до много късни години успяха да са страшно убедителни, защото то не е само да стоиш на сцената и да се покажеш, ами да се защитиш името и да пееш хубаво. А пак казвам, публиката веднага има радари и веднага го усеща. Добре ли си или не? Аплодисменти за всички
тези хора, които са ни напуснали и са прославили нашата родина и са разширили по своя специфичен начин границите на България. О, слънце мое в изпълнение на Иван Момиров. Аз само пропуснах да кажа, че първата песен е написана от Августин Лара. Тя е написана в началото на миналия век от едно момче, което отива в Гранада. Това е между другото любимата песен на Пласидо Доминго, на всеки концерт я изпълнява. И това момче отива в Гранада и се влюбва. И всъщност остава сърцето си завинаги в Гранада. За това става дума. А преди да изпея най-известната канцонета, която всички познавате, искам в навечерието на нашия национален празник да си пожелаем да имаме по-силно усещане за общност. Да бъдем по-смирени, по-толерантни към самите нас, толерантни към отсрещния, дори към неприятелите си и да сме духовни. По-духовни, защото, вярвайте ми, никой или много трудно може да се сломи духовният човек.
световна класа варненец. Много трябва да сме горди. Иван Номинов, аплодисменти! Мощно, красиво, любов.